сегашното тържество. Аплодисменти! Заповядай Тошко! И неговата сестричка Тони. Ето ги, аплодисменти! Тук не чувам аплодисментите от вашата маса, нищо не чувам! Я да чуем абитуриентите, приятелите, я ви сега! Я тук сигурно рода, съседи, приятели, давайте ви! Хайде сега да чуем вашата маса! Тук не чувам, не чувам! Я там вътре как сте видели! А сега ще открием официално вечерта. Ще ви помоля, ето тук Тошко, може да останеш малко до нас. Уважаеми госпожици, госпожи, господа, близки, роднини, съседи, приятели, съученици, познати на Тошко Ламбов. Добре дошли на тази празнична вечер. Скъпи Тошко, днес е особен ден в твоя живот. Порасналото момче вече е станало млад мъж. И ето, в този ден, живота услужливо отваря врати за твоите амбиции и мечти. Отправя ти покана да започнеш да градиш своето бъдеще. Затова възползвай се от всяка предоставена възможност и не препускай нито един свой шанс да реализираш това, което съдбата ти дава. Скъпи родители, за вас днес е празник по-голям и по-важен от всички други. Годините минаха като един миг, в който е имало и болка, и много радост. Но всичко това се забравя. Когато се надигнете и погледнете в очите на това възмъжало момче и си казвате: усилията ни не отидаха на празно. Отгледахме и възпитахме достойно дете. Гордеем се с него. Я да застана от тази страна да ви виждам повече. Скъпи роднини, близки и приятели, нека днес радостта и щастието на родителите на Тошко бъдат и ваша радост и щастие. Кажете на Тошко най-добрите и най-красиви думи. Пожелайте му много светли дни и щастливо бъдеще. Искам да се обърна и към приятелите на Тошко. Мили момичета и момчета, в живота всичко е преход, така и с приятелството. Някои приятели идват и се отиват, но истинските приятели остават за цял живот. Народната мъдрост казва, че понякога приятелят ти е по-необходим от родината. Тошко, пожелавам ти в живота си да имаш много и истински приятели, които и в най-трудните мигове да бъдат до теб. А сега ще се помоля да седнеш до абитуриентите и ще разбере защо. Защото искам специално да се обърна и към абитуриентите. Продължаваме нашия празник. Най-образно, ако се изразим с думите, това е една предпремиера, защото днешния празничен ден е един преход към най-доброто и най-чакано събитие на зрелостта – абитуриентския бал. Затова искам да се обърна към всички абитуриенти, които днес са тук и са седнали така удобно. Сигурно не знаете, че абитуриентския бал се подчинява на определени правила. Правила, които не са задължителни, но са препоръчителни за всички, които искат да преживеете една страхотна вечер. И така, първо правило. Яж си по-много от всичко, което е сервирано на масите. Сигурен съм, че част от тези красиви дами тук са се подложили на строги диети, за да могат да изгледат елегантно и ослепително в своите туалети. Спокойно, спокойно. Когато балът започне, край на диетите. Дрехите ви със сигурност са качествени, така че ще издържат на напъна и на най-голямото ядене и плюскане. Пък и ако не издържат, кой не му пука сутринта, когато балът свърши. Второ важно правило е на абитуриентската вечер да се пие яко. Но внимание! Количеството трябва да е точно толкова, че да успеете да спрете точно преди да паднете под маса. Знам, че в този момент момчетата, абитуриентите са го репетирали доста време, така че сега е момента да покажете какво сте научили, защото няма нищо по-кофти
това утре сутринта да не си спомните нищо от абитуренския бал, а да разчитате само на разкази на очевидци. И последното трето нещо, аз искам да аплодирате този чудесен оркестър, който днес вечер ще се грижи за вашето добро настроение, но обикновено абитуренските балове минават с един дисководещ или, както аз казвам, музикален домакин или саунд терминатор. Така че възползвайте се не само тази вечер и на абитуренския бал, дансинга винаги да бъде пълен. А сега, след малко микрофона е ваш, ако някой иска да поздрави Тошко, да му каже нещо хубаво, може да се възползвате от него. А до тогава, аплодисменти за оркестъра! Защото без маса и оркестър няма никаква веселба. Само че внимавайте, нали знаете как се държат гостите на курбанчи и купунчи. Значи тази вечер по-малко курбанчи и повече купунчи тук на дансинга. Така че ядене и пиене до време, повече на дансинга, защото иначе си е само едно наяждане и напиване, нали? А тази вечер сме на празнична вечер. Заповядайте, момчета. Много ти благодарим. Но нека те потреби нашия най-голем мастер, на саксофона. Хайде да ме там си! Я съм майстре. Ailesine ve de Tahir kendisi gelsin. Bir güzel açılıştan bir güzel şarkıyla buyursunlar dansa. Evet. Hadi güzel bir şarkı alalım senden arkadaşım. Aynı arası gelsin. Göçek o Kobra. Haydi haydi Kobra geliyor.
Thank you.